да разчупя максимално шаблона, като по-скоро след няколкото думи, които само сега ще кажа, предпочитам да водим някакъв диалог с вас. Това е смисъл, тъй като книгата сама по себе си първо е диалог. Самото писане на един текст е диалог и то е много тежък. Аз не знам как при другите, но аз лично, когато тръгна да пиша текст, имам голям боязъм от белия лист. Сега има хора графомани, които нямат страх от Бога и пишат и плещат, каквото им падне. Но, както наскоро един изключително уважаван от мен български учен каза, Иван Илчев, професор Иван Илчев, вече академик, не е важно какво си казва. Важното е какво остава, какво е написано. Тъй като казването, както са казали римляните, верба волант скрипта манент. Думите отлитат, писаното остава. Така че това наистина е така. В една епоха, в едно време на безкнижие. В едно много странно време ние живеем. От една страна това е епохата, времето на претенцията за най-голяма информираност. Заливани сме с потоци от информация. В този смисъл да кажеш, че не знаеш нещо или че не си информиран е грехота, тъй като буквално ние едва плуваме в този информационен поток. Само че това не е поток. Потокът е нещо чисто, това е блато. Има огромна разлика между информираност, да си информиран за нещо и да знаеш. Това са две съвършено различни неща. Информацията, разбира се, е първото условие, но далеч не е основното. Най-важното е да се изработят сетива, да можеш критично да плуваш в този поток информационен. Да отбираш плявата и зърното, да видиш кое е стойностното, кое е не-стойностно. Кое е примитивна пропаганда и кое действително има претенцията за научен текст. На второто място, въпреки че сме заляти от огромни информационни потоци, това е общото сриване на цивилизационното ниво. Това е в глобален мащаб, обаче при нас това е видимо от всякъде. Ще го кажа в един храм на културата, каквато е Софийската държавна опера. Ние живеем във все по-безкултурно общество, във всяко едно отношение. Българското общество се срина цивилизационно, то се срина културно, то се срина на личностно ниво, то се срина на междуличностно ниво и това, което социологията много често казва. И имаме това, което се нарича аномия на социалните връзки, сиреч разпадане на връзки. В този смисъл, дори когато използваме термина общество, голяма част от набедените дори за учени в България даже не знаят значението на тая дума. Не всяко нещо събрано на едно място е общество. Общество означава интегративни връзки между хората по повод на различни интереси, за постигането на различни цели, за постигането на различни икономически, политически, военни, културни и всякакви други цели и стандарти. Ние имаме разпад на нашето общество. Имаме едно нещо, което още в далечната 1900, ако не се лъжа, 71 или 74 ще ви излъжа, един от първите доклади на Римския клуб е записано много, много точно. И аз продължавам да сметам, че това е основният лайтмотив и на нашата епоха, въпреки че това нещо е съобщено преди повече от 50 години. Те казват така: основният проблем на нашата съвременност, това е в далечната 71-74 година, е неосъзнаването на ставащото. Ние сме потопени в целия този поток. Забележете, че нашите сетива вече са до толкова притъпени, ако ще имаме сетива, до толкова са руинирани, че ние вече гледаме с някакво тъповато безразличие на скандала, който представлява нашия живот във всяко едно отношение. Ние вече сме минимизирали нашите културни, критични и всякакви други сетива и рефлексии. И в този смисъл това е първото условие към това безобразие да стане естество на нашия живот, а то вече е станало. Още по-лошо. За тези 30 години израснаха поколения, за които убогото състояние на нашето общество, на нашата държава е нещо нормално. Ако ние, особено виждаме хора в залата, които са живели в двете епохи, имаме, ако щете, биографичния шанс да сравняваме между две качествено различни състояния на българското общество,
и да правим съответните изводи и за това да си заключим това, което любимото ми четиристише на Вапцаров, че комай не лъжат тия синковци, както беше казал той в онова стихотворение Борба, то поколенията, които израснаха след 89-90 година, в по-голямата си част са лишени от тези критични сетива, защото те нямат база за сравнение. Живеейки в една убога страна, те не могат да си представят, че тази страна е била и друга. Че е имала друг културен, цивилизационен, научен, технически, ако щете, междуличностен стандарт на общуване и на постигане на едно друго или трето. Това е най-страшното. Най-страшното е, че поколенията, които вече са в активен социален оборот и поколенията, които те създават, колкото ги създават, вече са с занижените стандарти на една примитивизирана територия. И това е най-страшното. Тази примитивизирана територия, всъщност, вече имате един, той е буквално социологически закон, както тези на Парето, че руинирането на едно цивилизовано общество, ако дори са отпаднали първоначалните причини за това, то вече има собствена, така да се каже, логика на продължаващо сриване надолу и надолу. Това е, просто забележете дори на чисто такова лексикално ниво, на ниво взаимоотношение, на ниво език. Аз винаги съм дал примера, без да правя реклама за предаването, ако се спомните това студентско предаване Куко. Едно от първите предавания, то направи наскоро някакъв юбилей и имаше един епизод, в който репортьора, едни дичурлига там, 3-4 курс, тогава това беше 90-та година, бяха влезли с микрофона в циганската махала в София. Ами циганите говореха като академици. 90-та година. И сравнете с стандарта, с начина, по който се говори, по който се възприема света сега. Това е драстична разлика и то вътре в рамките на 30 години, 30-35 години. Това ясно показва, че закона на ентропията, който е всъщност основният закон, който разрушава Вселената, в примитивизиране общества работи ускорено и ние сме типичен пример в това отношение. Разбира се, че официалната пропаганда няма да каже всичко това, защото тогава тази пропаганда ще трябва да дава обяснение за собственото си поведение и че интересите тя защитава. Следователно, когато човек каже, че царя е гол, той бива обявен за екстремист. Аз първо искам високо да оценявам и чисто, как да кажа, сподвижническата роля и задача на Любо Козарев и на издателството Изток-Запад, защото то си позволява да плува срещу течението. Не са много такива издателства в България, да не кажа, че са колци на бръци на пръстите на ръка, които правят това. Да се борят срещу течението, защото от гледна точка на законите на пазара, това не е печелившо. Печелившото е да обслужвате масовия нагон. И в този смисъл да го репродуцирате, да го ускорявате, да го превръщате в норма. Не е печелившо да плуваш срещу него и да кажеш, че царя е гол. Ние преди няколко години с Любо инициирахме една рубрика, след това аз малко се оттеглих, известната като катехон. Буквално превод от гръцки означава този, който удържа портите адови. Катехона е такава фигура, която всъщност има за задача да спре попълзновенията на ада, на греха, на тъмната страна на битието, което да залее нашия живот. В този смисъл катехона има титанична задача, но от друга страна тази задача стои върху слаби плещи, защото злото винаги е по-агресивно, по-арогантно, то винаги манифестира своето, как да кажа аз, самодоволно, просташко самодоволство на силния на конюнктурата и на деня. И когато след време се окаже, че това е било зло, когато за пореден път се обръща конюнктурата, същите тези служители на злото се кълнат по вярност на новото зло, което се привижда като добро. Ние живеем в тази диалектика. Имаме късмет, защото много хора казаха, че защо ни се падна да живеем в тия интересни в кавички времена. Ами имаме късмет. Вътре в рамките на един живот, някои хора с по-дълъг биографичен стаж живяха в 3 епохи. Вие представете ли си от гледна точка на шанса да живееш в 3 епохи, отвъд негативизмите, какъв шанс е това? Да видиш
цялата суета на човешката природа. Това е дадено на малцина. Затова хората ходят на театър, гледат кино, а ние го живеем. Така че в този смисъл ние сме, както казваше в една прекрасна постановка на големия испански драматург от 17 век Калдерон де Алварка, живота е сън. Надяваме се да се събудим от този сън, това е известно клише, но пък аз лично гледам на себе си, нямам никакви илюзии, защото аз съм, признавам си публично, че съм привърженик на философията на стоицизма, което според мен най-добре е формулирана от моя любим писател Никос Казанцакис. От нищо не се страхувам и на нищо не се надявам. Свободен съм. Благодаря ви. Казвам се Мартин Донков, военен съм. Аз съм ваш голям фен. Въпросът ми е следния. Ако, както казва великият руски писател Достоевски, ако това тук е раят и ние отказваме да го видим, какво представлява ада? Аз ще ви отговоря с цитат от Достоевски. Аз мисля, казва той, че хората са измислили дявола по своя образ и подобие. Ние първо ада е в главите ни и оттам във всичко останало. То е само следствие. Вижте, тази книжка, тук тя съдържа интервюта, има 2 текста, 3, които не са публикувани никъде и тази са пак част от нея и така нататък. Там, разбира се, това, което Милен каза преди малко, разбира се, широко разпространеното клише е, че интервюто е лековат жанр, в който, разбира се, изхождайки от нивото на българската средна журналистика, която беше формулирана от един мъдрец от Банкия като месирки, тя съответно зададе и съответния културен и институционален шаблон за това. Има и друг тип журналистика. Има журналистика, която не е синоним на повърхностност. Но една от тенденциите в условията на така наречения преход, това пеоративно клише, е да създаде една примитивност и повърхностност за възприемането на живота и част от него и между другото, голяма вина носи и българската журналистика. Това е повече от ясно. Тук невинни няма. Това беше взаимно, как да кажа аз, индуциране на ниските страсти от двете страни на микрофона за тези 30 години. Разбира се, тя не е основната причина, не трябва в никакъв случай да я набеждаваме за това, но че тя има огромна вина, това е повече от сигурно. От друга страна, когато аз съм давал тези интервюта, както беше казано преди малко, за тях все пак стои промислено познание. В България се говори много, лековато, безкомпетентно. Позволих си да кажа преди време в един такъв формат, че в съвременна България вече не може да се говори сериозно за сериозните неща, тъй като и публиката, и участниците в разговора нямат съответната подготовка. Ние дойдохме до това ниво. Не знам защо, когато човек примерно говори за химия, за физика, да речем, за медицина, има все пак някаква бариера, че не всеки е специалист по всичко. Не може да се произнасяш по тънките проблеми, да речем, на теорията на относителността. Най-малко, защото нямаш халхабер от нея. Не знам защо обаче всяко същество, което броди на тази 111 000 квадратни километра, е решило, че той е специалист по най-трудната наука, обществените науки. А те са най-трудни. Те са изискват комплексно познаване на света около нас. Те искат вие да имате фундаментални познания по история, да имате фундаментални познания по икономика, фундаментални познания по културология, фундаментални познания по международни отношения. Разбирате ли за какво говоря? Аз виждам тази лековатост, която е функция именно на пълната неграмотност. Защото когато човек е достатъчно или частично по-некомпетентен, той си дава сметка, че не може да говори просто така. Че, примерно, когато говорим за нашето общество, тук и сега, как сме дошли до това да рече, какво представлява то,
Много малко хора си дават сметка, че става въпрос за закономерен резултат, функция от комплексни системни причини, които са произвели така, а не иначе станалата ни социална реалност, в която ние пребиваваме в момента. Това иска познание. И то системни познания. Тук хората си мислят, че всичко това е продукт или на лоши хора, които произвели негативна реалност, и като махнем едните лоши хора с едни добри хора, ще хвъркнем като гълъбица, казваше доктор Штросмайер от един известен сериал "Болница на края на града 80-те години чехословашки". Това показва, че всъщност основното условие, което аз уморих се вече да го казвам, преди да казваме въобще ситуацията има ли решение, това ненавистно за мен е клише, абсолютно. Първо трябва да се изясним, що за ситуация сме. Тук има доктори в залата, те знаят, епикризата е 90% лечение или пък не лечение на болестта. На второ място, ние сме общество, което такива понятия като е дълбоко разведено с категорията култура на личната отговорност и вина. Тъй като това е дълбоко нехристиянско общество, нашето. Въпреки приказките за противното. Това е едно ритуално християнство, за което няма смисъл сега в момента да ви го във времето. И тъй като понятието като отговорност са част от християнския културен катехизис, той общо взето винаги се прехвърля на някой друг. Забележете, това аз съм го формулирал като Т-комплекс. За състоянието ни е виновен някой друг. Това са великите сили, това е тежката ни история, това са гадовете в парламента, това са тия горе, ние отдолу сме целите в бяло. Ми не сте. И когато се намери един, който наместо да гали тълпата по косама, вземе, че е гали по обратното и е казва: я се погледни в огледалото, за да виж, що за жалка гледка представляваш. Естествено, че този, който те кара да се погледнеш в огледалото, е лош. Защо? Защото ти нарушава комфорта. Индивидуален, групов, всякакъв. Така че това е изключително важно. Ние сме в това състояние, нашето общество е в това състояние не случайно, а закономерно. Аз винаги съм казал, щях да се изненадам, ако бях в някакво по-добро. Ние нямаме мъжеството, нямаме познанието. Малцина са тия, колцина са тия, които знаят за какво става дума, за да кажа, че всъщност ние сме се движили към тази точка на пречупване, абсолютно закономерно и с продължаваща се така засилваща се скорост във времето и в пространството, в историята. От огромно значение е това да бъде разбрано. От огромно значение е да бъде разбрано, че ние станахме в тази ситуация, защото ние и тогава преди 30 години, и преди пък 45 години не бяхме в състояние да оценим кои сме, къде сме, кой движи пружините на българското развитие или пък напротив пропадане. В началото на 90-те години, мисля, че университетско издателство издаде една много хубава книга, един сборник, който се казва "Защо сме такива?" Мисля, че беше на Иван Еленков от научната редакция, където тази дискусия се е водила 30-те години в царството тогава България. И тогава всъщност пак са се въртели същите тези вечни въпроси и знаете ли колко сме клиширани, защото и тогава и сега се дават същите лековати отговори на тежки системни проблеми. Националният характер бил виновен. Психиката ни, душата и други такъв тип неща. Тоест, когато ти си един мърлю, който не знае конкретиката на социално-историческия процес, използваш общите, нищо не ангажиращи приказки, това било въпрос на психика, било на менталитет и така нататък. Ама психиката, менталитета, душата са функция на социални закони и не са веднъж и завинаги дадени. Само си представете, тези, от които твърдим, че ние произлизаме, така наречените прото-българи или прабългари, да използвам българския термин. Вие знаете ли, защото много се бием в гърдите, българ, ние не знаем на какъв език са говорили тези хора. Говоря от спекулативната псевдоисторизъм, който се пуска в момента. Ние не знаем каква е била тяхната култура. Ние нямаме никаква представа как е възможно този народ да воюва, забележете,
300-400 години с източната Римска империя, суперсилата на света по това време. А забравяме за нашите братовчеди годе във Волжка България, които са били единствените, които са дали гениален, огромен, системен отпор на най-великия завоевател на света – Чингис Хан. Не еднократно. 50 години. Това ме напомня на грамадната титаничен сблъсък между Самуил, да речем, и Василий Българобиец. По същия начин. Ние не познаваме нашата история. Отвъд учебникарските клишета. А пък новите генерации дори не познават и учебникарските клишета, защото няма нищо в главите им. А няма нищо в главите им, защото ние създадахме условието да създадем убого общество, което да произвежда такъв тип индивиди. И ние всички сме виновни за това. С нашия мързел, с нашия страх, с нашата безгръбначност, с нашата липса на индивидуална и групова отговорност за историческия процес, в който ние пребиваваме. Ние не сме общество, което може да седне и спокойно да направи хладен анализ за своите недостатъци и, разбира се, за своите силни страни. Затова, когато преди време казах, че това е социален инфантилизъм, това е точно това. Инфантилизма означава, че ти не си в състояние да поемаш отговорност за собственото си поведение. Ти винаги го проецираш върху бащата, върху майката, върху семейството. В случая ние работим с тези категории. Великите сили, каквото са там съседите, историята, тежката ни съдба и така нататък, и така нататък. Както казваше безкрайно обичаната от мене българска велика учен професор Вера Мутавчиева, и аз това съм написал на част от вашите книги. Истината най-често е това, дето най-ните същне. Това е. В четвърта порица чете едно много страховито разсъждение, че на страната е даден статут на периферна територия с затихващи функции. Територията е важна, не държавата и хората, населението. Какво ще се случи с тази страна? Това население, а за територията е ясно. Социалният учен накрая се прави на врачка. Както и социалния анализ не е психотерапия, за да ви стане хубаво. Задачата на социалния анализ да ви стане ясно. Ако дали е хубаво или не, ще ви дам няколко адреса за добри хора по психотерапия. Ще ви погледам. Народите са, аз винаги съм казал тая метафора в геологията има, не знам дали знаете, но структурата на графите и структурата на диаманта е една и съща в геологията. Само, че при графита е неправилна въглеродна решетка, а при диаманта е правилна въглеродна решетка, в резултат на което диаманта, поради огромния натиск, който осъществява геологичните сили, става толкова твърд, че не може да бъде смачен. А другото става графит и може да се го начупаш в ръцете. Иначе структурата е една и съща, въглеродна. Така и с народите. Вие сте брат на един квартал. Първо, не искам да плаша никого, но моето скромно мнение е, че ние сме минали точката на пречупване и точката на незавръщане. Това е едно общо място в социалната наука и в футурологията. Тоест, системата се движи към някакво ниво на разпад, след което те не може да се преструктурира обратно. Преминава вече в друго състояние, на сила. Тъй като ние живеем в благото на информационното общество, за което говорих аз от началото, ние не можем да се погледнем отстрани. Първието условие, за да имате обективен поглед върху един предмет, не сте част от предмета. Да се погледнете отстрани. А всяко едно с очите на чужденец. Излезте сега от тук навън и погледнете София с очите на чужденец. Мърсотията, разбитите сгради, мърлявата обща социална среда. Значи, архитектурата, урбанистиката са външен израз на разпадането на социалните връзки на обществото. Още като влезете на територията на България, от което е да било КНП, ви става ясно, що за общество влизате. Не е нужно да го познавате отвътре, кой знае какво. Само външните бели за погледа. Стига да може да четете знаците. България за 30 години, значи в края на 89-90 година, през няколко хиляди човека бяха на 9 милиона. Това сме 5 милиона и половина. И това е много. Такъв случай в българската история няма известна. Само за 30 години, без война,
повече от 1/3 от твоето население да изчезне. Или да избяга навън, или да си изнесло в по-доброто измерение. Без война. Защото сега тук, не знаете, има едно универсално извинение за пълното несъответствие. Това е извинението, известно като турско робство. Само, че много хора забравят, че ние финишираме от турското робство като най-големия народ на Балканите. 6 милиона души. Не той да е тук въпрос. България. А народът, който се е простирал от Охрид до Турча и от Бяло море до Дунав, както се казва да си. Това вече отсъства. Ние сме се свиваме като шетренова кожа. Ние отдавна сме забравили да... Вие, ако прочетете, примерно, български автори през началото на 20 век, вие виждате етни, културни, журналистически, военни и всякакви други субекти, които изразяват един народ, който е във възход, като ракета носител на това. Бъдещето е наше, на Балканите. Може би това не изиграло лошо шега. Огромната самоувереност. Отвъд реалната възможност. Само за 35 години страната е деиндустриализирана, вече умори се да го повтаря, което не е икономически важно толкова. Защото това рефлектира върху качеството на човешкия материал, за израза, който прибива на територията. Сложната икономика иска сложни хора, иска сложни връзки. С извинение, икономика, която основният субект се явява автотелевизията и фризьорката, какъв поглед могат, какво имат в главите на тия хора? Моят мъдър дедо каже едно време, малкият човек за това е малък, защото е кълно малък. Николай Хайтов го бяха питали, Николай Хайтов казва, във вашето творчество няма място за малкият човек. Той не ме интересува. Не ме интересуват героите. Историята се движат героите до малките хора. Ще оставят. Ние сме станали общество от малки хора. С малки мащаби на мислене, с основния принцип на възпроизводство ден да мине, друг да дойде. С никаква мечта, с никакво желание за постигането на някакви резултати, някакви цели, отвъд чистото, потискащо битие на оцеляването. Оня да питаме един юнак на 20 години. Какъв е твоят план за живота? Студент. Този Боже. Той не ми разбрава въпроса. Трябваше да слезе на тяхното цивилизационно ниво, с малка думи да обясня, какво означава на 20 години да имаш план за живота. Дълга разхванка и казва, да ни е готин. Цитирам условно. Можете ли да разшифровате и да разкодирате какво точно искате да кажете с това? И да не се напълни да има кинти. Това произведете за това. Да не се напълва и да има кинти. Тези деца не могат да си представят, че живота е задача, която се решава всеки ден, че това изисква воля, иска дисциплина, иска битка, иска непрекъснато натрупване на познания. Физически, интелектуални, образователни, всякакви. Те не си го представят. Те са просто плазмоди в един бульон от потребители. Какво бъдеще има тази страна? Аз казвам никакво. Защото живеем в свят, съседите гледат на нас. Колко време мислиш, ще търпят този бульон от центъра на България, който иска да му е готов и да не се накладва. Ние имаме вече поколение, генерации, които въобще не могат да си представят, че живота може да бъде стълба нагоре, по която ти трябва да се воюваш. Във всички смисли на тази. И това в един жесток свят. Тоест, най-лошото не е, че икономиката се строят, ами другите неща. Това се оправят. Тези неща се оправят. Човешкият материал, който пребивава и носи етикета България и българи, е рухнал. Базата му е рухнала. Сега, много хора, тук аз ги слушам с лековатостта на и литерати, превеждам от латински, на неграмотни хора исторически, ние сме оцеляли 1300 години и ще оцеляме още 1300. Кой ти е казал, че се е планиран за историческо бъдеще? Да какво отгоре имаш тази претенция? Първо, защото ти не познаш собствената си история, защото това, че от тия 1300 години, 700 години си бил под нечие присъствие. И изведнъж фазоните ти отиват по дяволите. А в другите, там така наречени свободен период, кое е било качеството на твоето съществуване?
Аз отказвам да влизам в разговор, в който за далечето на нашето жалко настояще са виновни някой друг. Капитализъм, социализъм ще е лично време. Отказвам да влизам в този диалог. Мога да го водя, но не искам. А не искам, защото не е важно. А важно е какво правим ние. Защото ние не даваме битка. Защото ние се свиваме. Защото ние не сме в състояние да си представим, че можем ние сами да постигнем нещо в този живот. На индивидуално, на групово ниво, като страна и така нататък. Това, което най-много ме потиска, е пълното безградначие на нация. Пълно. Любимия ми пример, в края на поминали в честта на 19-ти, пращат, мисля, че беше доктор Вълкович. Стаблов го праща в Атина. Ние тогава сме още трибутарно кралство на, т.е. васал на Османската империя, няма право на посланици, нарича се търговски агенти. И го праща в Атина. Но казва Вълкович, освен всичко останало, в Атина, виж какво е и състоянието на гръцкото, казва образование, защото това е държава по-стара от нас, освободила се от турската началото на века 19 и ако може нещо да научим от тях, ще бъде полезно. Вълкович след един месец праща една депеша до София и казва, след като прави анализ на исторически документи, всеки други там отношения с Гърция, и казва, а в областта на образованието нищо не могат да вземат от гърците, те могат да вземат от нас. Вие забелязвате ли каква гордост? Това не са въздухански изхвърлени, защото е точно така. Защото е точно така. Защото ние сме били страната с относително най-високо образователен статус. Ние никога не сме били, значи това е било много по-неграмотно население. Значи не е било толкова просто, колкото това са различни. Образованието, издигането по пътеката на значи образованието като основание за катапултиране, за социално израстване е било, така се каже, в основата на българите. Две неща са нещата, с които българите в 19 век учат света. Едното е произвеждат и второто образоват се. Произвеждат и се образоват. Иван Хайджийски го описа прекрасно в една книга, Бити душевност. Единият ти крак да бъдеш чупен на лъджията, сигач, да шиеш там. 1000 бода за парато. Да не си губиш времето, да работиш непрекъснато, да бъдеш, това е една своеобразна балканска протестантска етика, и която имала резултат. И другата е образованието. Защото ти нямаш наследствена аристокрация, ти нямаш кой знае какви, ти не си бил колониална сила, нямаш никакви, кой знае какви ресурси. Единственият ресурс е ти самия човече. Инвестираш в себе си. Всичко това ти видява. От 24 години. Е сега. И какво тогава, на какво е отгоре, ти искаш да си абониран за още 1300 години? На какво отгоре? Какво постигна ти? Къде ти е волята? Къде ти е градата? Къде са ти целите? Основният лайт мотив е, млада бях, мамо излъгаха. И така 35 години. И очакваш като малкото дете, мама да те покаже по главата, как това да прави, инфантил си. Не, ще те закрият. Историята ще те закрие. Тя не търпи инфантилни народи. И това съм го написал в тази книга именно накрая. Народите са като хората. Някои така ще си умрат, вие ги свългатите, че са на 1300 години, родили са се деца и ще умрат деца. А други израстват, възмъжават и стават какво? Диаманти. Благодаря. Но не сте ли поне малко оптимист от факта, че доста български талантливи деца завършват сериозни колежи, университети? И аз благодаря на господин Марков, предполагам, че познавате Пламен Марков. А онзи ден той ми прати една уникална снимка, интересна истината, на която 86-та мисля, че беше, да, на световното по футбол. Той отнема топката на един... Аз му казах, това е Пламен Марков на снимката. А той до тебе малкият, дребния, не много красив, с дълга коса и сини ивици. Това кой беше? За Марадона ставаше дума.
Футбола от социологическа гледна точка е пресечна точка на една пирамида от социални отношения отдолу. В това отношение не е случайно, че онова поколение, последното на социалистическа България, без да му трепне окото, стигне до полуфинал и може да отиде до финал, ако не го бяха порязали. Те нямаха комплекси за малоценност, но за тях беше цяло едно общество, което направи възможно това. Защото за него стоеше организация, финансиране, висока спортна, високо развита медицина, една камара други неща. А сега поемат само татуировки. Така. Сега вече по същество. Господин Марков, за съжаление, ще трябва да ви опровергая. Както вече почти няма български футболисти навънка, така и няма и български студенти навънка. Да не се лъжим. Има статистика, която може да я хванете много, много ясно. Значи, статистиката е от началото на 90-те години износа на мозъци от България, защото това е износи на мозъци, буквално, вървеше така, постъпателно нагоре. Стига до едно плато някъде в периода между 2000-та и 2005, 6, 7, 8 година. След това се движи известно време така равно и сега върви надолу. Защо? Няма какво да изнасяме. Защото уния деца бяха продукт на движещата се по инерция социалистическа образователна система, за която един мой приятел турчин, няма да го забравя, 89-та година, като го изселиха в Истанбул, той завършил Разградския политехнически техникум и ми се обажда след време, вика, аз завърших, казва, политехниката в Истанбул. И да ти кажа, че до трети курс, казва, не ходех на лекции, защото казва, че ние в техникум учим интегрално смятане в 11-ти клас, турците го учиха в трети курс. И разберете ли за какво ниво на образование беше? Говорихме тогава. И това е един провинциален техникум. Това не е Итън коледж. Ние в момента първо мите, че изнасяме все още много деца, които отидат да учат в чужбина. Статистиката показва първо точно обратното. Намаляват. Второ, голяма част от децата, които се седят тук, аз вече като университетски даскал да кажа, не искат да ходят в чужбина. Защото иска напъване онова. А те вече нямат подготовката за това. Каквито имаха децата от 90-те години и между 2000 и 2005, 6, 7 години. По инерция от социализма. Трето, не се връщат. Връщат се тия единици. Говоря като тенденция. Сега всеки може да каже, аз познавам този Лион. Говоря като тенденция. Не се връща. Това е големия проблем. Една цяла България се изнесе от тук. Не просто като физически данни. Изнесаха се потенциала, който можеше да създаде. Децата им се изнесаха. В смисъл децата, които те родиха там. И които станаха залог за развитие на обществата, в които тези хора успяха. Криволяво или много. Така че аз не съм оптимист по това. И искам да ви кажа, че няма никакво значение какви гении си възпитал някъде навън. Първо, че те няма да се върнат и второ да се върнат, когато попаднат в това блато, те ще бъдат просто удавени. От социологическа гледна точка има един много важен закон. Той казва следното. Естеството на системата определя съдбата на елемента на системата, а не обратното. Когато ти имаш деградирала система, Айнщайн да докараш тук, на третия ден той ще рухне. Не е вярно, че системата се променя. Аз мразя това омерзително клише. Дайте казва с малки стъпки да постигне големи резултати. С малки стъпки нищо няма да постигнеш. Големите задачи искат големи решения. И те не могат да бъдат дадени вътре в рамките на тази система, защото тя е порочна по определение. Вие не можете да я реанимирате по никой начин. Където и да погледнете, в която и да е сфера на обществото, действат едни същи неумолими закони на социална деградация. Има пряка връзка между това, че примерно в една безкрайно необразована и примитивна страна, каквато е съвременна България, има 53 вуза, университети. Това са форми за организирана дейност, престъпна дейност за издаване на дипломи с фактура. Даскал да ви го кажа. Неграмотни деца, които система, която дава дипломи,
Тоест, вие оценявате децата не на изхода, а на входа. Защото финансирането на тези институции зависи от това не какви са резултатите на институцията, а колко бройки влизат на входа. Сега да ви обясня, че по същата, примерно, е системата, речем, в здравеопазването. Колко частни болници и клиники бяха създадени. Не е важно какво лекуваш на изхода, а пациента да го държиш в такова състояние, че да носи непрекъснато пари със себе си. Отвъд спецификите на всяка една от системите, дали ще е здравеопазване, дали ще е образование, дали ще е там икономика и така нататък, действат едни и същи неумолими закони. В рамките на тази система, която функционира по този начин, нямаш никакъв шанс. Да, тук там съществуват някакви такива, буквално като манастир на хълма, като учителя Теов Казанлък и разни други такива по инерция останали. Не бива да се самозалъгваме. Образователното и културното ниво на новите български генерации е плачевно. Не е лошо, плачевно. Това, което примерно за моето поколение се е считало за средно-долно ниво на образователен стандарт, няма значение по какво. Дали ще е по математика, по химия, по география или по литература, за тях е върха да се отгледа да използвам техните термини. Случайно. Ние имаме тежък системен проблем, който и това, което се е нарекло управляващите субекта в България и популацията, която населява страната, не искат да виждат. Всеки по собствени причини. Това допълнително се засилва поради факта, че ние се намираме в съвременното геополитическо разделение на труда, това, което съм написал отзад, което цитира академик Карталов, ние сме в периферна територия с затихващи функции. Тоест няма външна поръчка, която да прави тази територия да има друго качество. Нашия хегемон няма интерес от това. А ние много му помагаме отдолу. Деца вика, той не е нужно да се напъва. Просто той ни оставя да даде всичко от себе си. Така. България остров ли е на нормалността или България е загубена кауза? Холандец е дошъл от високо развитата Холандия и идва в една деиндустриализирана и вкарана вторично в архаизъм страна, която е България. И се радва на нейната неразвитост, като я заварва като нещо хубаво. По същия начин, по който, примерно, аз мога отида в Африка и много да се радвам в Серенгети на слоновите и на леопардите. Аз не бих се гордял с това. Както, примерно, доскоро твърдяха, че, примерно, страната екологично много се изчистила, но не защото ние имаме зелено мислене, това тъповато клише, просто нямаме индустрия. Тоест, не е съзнателна политика за опазване на околната среда, а просто страничен случайен факт от факта, че ти си престанал да бъдеш индустриална страна. Да, нещата вървят натам. Да бъдем подготвени за кънтри туризъм. Както и може би ще направят музей на българите, както изчезнал вид, както са изчезнали динозаврите. По същия начин. Може. Там вървим. Това wishful thinking, пожелателно мислене, за което той говори. Нашите политици и така нататък. Моето уважение към господина не го познавам, но това показва пълно неразбиране на законите на геополитика. Никой никъде няма да пусне. Те не са те докарали до това да рече, за да решиш ти какво ще правиш. Историята на България след 1913 година, даже знам точно датата. Последното автономно българско суверенно действие се нарича атаката на Одринската крепост март месец 1913 година. След което България влиза в един коридор от зависимост до ден днешен. Приказките, че ние сме субект, който избира, могат да си го представят само хора, които имат елементарната стара за света, в който живеят. А такива са повече. Защото люди иска познание. Искат да разбереш някакви неща. И така. Вие сериозно ли си мислите, че важна територия в центъра на Балканите, от което зависи и от входовете от Близкия изток, и от Русия, и от Африка към Европа, ще бъде оставена на свободната воля на някакви си аборигени тук? А вие това сериозно ли си мислите?
А показва пълно неразбиране на законите, в които се пише международната политика. Проблемът е, че когато ти имаш обективен коридор от геополитически възможности, работата на вътрешния субект е, ако можеш тези граници да ги разшириш, ти не можеш да ги унищожиш, да ги разшириш. Проблемът на вътрешния фактор, че той ги стеснява, който води до инсулт или инфаркт, ето има точно да знае. Това прави българският политически елит, който ние възпроизвеждаме, с всичките ни там вече не ги повтаряме отново и отново, българският политически елит, наместо да се пребори поне за един или два високотехнологични отрасла вътре в рамките на Европейския съюз, които да дадат като локомотив, поне част от икономиката на тази страна, и това да има съответните мултипликационни ефекти, образователен, културен, какъвто щете, те какво правят? Те напротив превръщат тази страна в примитивен придатък на Европа. Допълнително. Улесняват им задачите на тия Брюксел. Разбирате ли? Улесняват им. Не можеш да имаш разбито общество с кръпен туризъм и с екодомати на село. Прощавайте. Няма такъв филм. Простете за неакадемични изрази. Нито едно високо развито общество не се е развило само с копането на екодомати на село. Иска високотехнологична икономика. Високотехнологична. Не каква да е. Аз ви казах нещо, което как това рефлектира върху качеството на хората. Вие я си представете колко съвременни българи са работили в колектив по 1000 човека. Дайте си сметка за момент. И съм виждам другата генерация. Вие знаете какво е да работи в колектив от 1000 човека, 5000 човека, 20 000 човека. Сложни иерархични системи, разследващи технологични, икономически и всякакви други задачи. Но вие сте друго човешко същество. Вие работите в друга социална, ментална, информационна среда. Тя има изискване към вас. Вие имате към нея. И си представете един дето с извинение чука колите. Което уважение към това. Икономиката, както казва Иван Хаджийски, на древните съществувания икономически. И професор Николай Нечев да казва. Когато имаш древната икономика на древните икономически съществувания, не може да имаш голяма страна. Това е като математиката. Просто не може. От второстепен, от качествени материали не може да съдеш първокачествена къща. Каквото и да правиш. Както и да се направиш. Въпрос на елементарна физика, да прощете. Ние за това приключваме курса. Ние само в момента забелязваме външните епидермални резултати от този процес. Но ние не виждаме причините, които стоят в сянка, мощните фактори, които стоят в сянка. И възпределящат точно този начин на функциониране на нашето общество. Оня ден бях в Бургас на един приятел на изложбата, да откривам и се замислих, аз много път съм го казал, че между Бургас и турската граница няма нито едно действащо предприятие. На крайбрежието. За вътре още сме поговорили. И давате ли сметка какво означава това? На антропологично ниво. За момент си представете, че си човек, който живее в Ахтопол, Царево, Резово, Приморско, те не знам, Созопол. И отвъд малумите известно като български туризъм. Нямаш една фабрика за производство на течки за зъби. Какъв тип човек живее там? Какви са му мислите? Какво му е образователният и културният статус? Какво може, какво не може? За момент само си го помислете. Няма едно сложно социално образование, в което дойде да участва. Това се нарича разпад на обществото от гледна точка на социология. Атомизация на социалните връзки. Тотално. Това е резултатът. Ние деградираме като качество на човешкия материал. Извинявайте се, деградираме. Не сме в състояние вече да ги произвеждаме. Аз виждам, защото съм даскал, виждам какво идва отдолу. Нашите деца не разбират метафори, не разбират сложно послание. Защото живеят в простовато общество и се по-изпростяващо, като социални структури изпростяващо. Няма нужда сложно мислене, как го направим. И поради тази причина ние живеем в една социална ентропия, която накрая ще довърши. Не е нужно някой да отвънка. Не е експлозия, имплозия. Ние така просто изчезваме, стриваме се от тук на историята. И тъй като сме част от този процес, както казах в самото начало, не може да се видим отстрани колко сме жалки. Накъде отиваме. Нямаме. За момент само
Има един много известен германски социолог от началото на 20 век. Той написа една нова формула, казва чужденец. Просто за момент направете този експеримент. Погледнете на нашата страна с очите на чужденец. Добронамерен. Във всяко отношение. Погледнете, просто критично. Само за момент го погледнете и ще разберете докъде сме докарали. Ние трябва да се ужасим от самите себе си. От това докъде докарахме нашата страна, нашето общество. И аз това се опитам да казвам на разни приходи. Никой друг не е заинтересован от това българите да ги има, освен самите българи. И ако на тях самите, с извинение за някъде вижте да се ни пука, това е на табелата, продаде.